Здравейте! Аз съм Евелина Кунчева, следват светските новини от деня. Модният дизайнер Жени Живкова представи своята колекция за есенно-зимния сезон на 2020-2021 година. Линията й носи името «Нов свят». Облеклата за новия есенно-зимен сезон с минималистичен силует, по-функционални и не толкова драматични и блестящи. Цветовете са неутрални, класическо съчетаване на бяло и черно, черно секрю и бежово. Хит за сезона са десените в каре и пепит, като в облеклата те се съчетават чрез комбинирането на няколко различни материи и десени, като вълна и кадифе. Колекцията с изцяло преобладаваща монохромна гама бе представена онлайн и олицетворява новия свят, в който живеем. Нов свят. Идеята за наименованието на тази колекция ми дойде от това, че фактически ние наистина не само глобално, но и в частност модата попадаме в един нов свят и ще се наложи през следващите месеци да творим и да работим по различен начин. Затова, провокирана именно от тези обстоятелства, избрах това име. В фотосесията с есенно-зимните предложения на Жени Живкова участие взеха моделите Славена Вътова и Елисавета Стоянова-Гарева.